Здравейте! В това видео на вниманието ни е плетка с интересни вертикални пътечки от 3 бримки в плътната част и 3 в ажурната. Подобен зимен вариант на тази плетка записах преди няколко дни и ще го намерите на този линк. Тази е типично лятна с красива текстура и много подходяща както за дрехи, така и само за биета заради красивия ръб, който образува. Ажурната част е еднаква от двете страни и се плете по еднакъв начин. Плътната част е различна, но опаковата й страна също притежава своята красота. На мострата имаме брой бримки кратен на 6 плюс 3 за симетрия и 2 крайни. Схемата е от 4 реда. Започваме. Започваме с 3 бримки на ажурната част, които от двете страни се изплитат еднакво. Последния начин. Сваляме първата наметка, следващата бримка с наметката от предходния ред, изплитаме лицево за предната стена, след което 3 лицеви. Пак ажурната част, 3 лицеви. Сваляме наметка, 2 заедно, 3 лицеви. Сваляме наметка, 2 заедно, 3 лицеви. И така плетем до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Пак започваме с ажурната част, плетеме по същия начин, сваляме наметка 2 лицеви и тук следват 3 бримки, които изплетаме последния начин. Една опакова, следващата я сваляме от куката, лявата кука слиза 3 реда надолу, с дясната изплитаме една опакова, наметка, опакова. Обикновена опакова. И пак ажурната част. Сваляме наметка 2 лицеви за предната стена. Плътната част една опакова, сваляме, подхващаме с лявата кука и с дясната изплитаме една опакова, наметка, втора опакова. Опакова. Ажурната част. Плътната част. И продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. Ажурната част. Сваляме наметка 2 заедно. След което следва плътната част. Тук изплитаме 2 заедно лицево за предната стена, надясно, след което една лицева и свивка вляво. Отново ажурната част. Сваляме наметка 2 заедно, свивка вдясно, изплитаме средната, свивка вляво. Ажурна част. Сваляне наметка 2 заедно, плътна част. Свивка с наклон дясно, централна лицево, свивка с наклон вляво. И продължаваме така до края на реда. Четвърти последен ред.
Започваме с ажурната част. Сваляме наметка 2 лицево заедно, след което 3 опакови. Сваляме наметка 2 заедно, 3 опакови. И така до края на реда. Тази интересна плетка е подходяща за летния сезон. Заради красивия си ръб и двустранната текстура е идеална за жилетки, наметки и шалове, блузки или само биета към тях. Горещо ви препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!